До 30 години ще видим смъртта на смъртта, заявява преди 7 години един от основателите на Singularity University, Хосе Кордейро, на семинара «Бъдещето на технологиите» или «Технологиите на бъдещето», който се провежда в Софийският университет в България. От незапомнени времена човечеството се опитва да спре процеса на стареене. Любовта към живота и страхът от смъртта са два основни мотива, които подхранват желанието на човечеството за безсмъртие. От далечни времена безброй поколения са се опитвали да разберат тайната на дългият живот и безсмъртието. В наши дни огромният напредък на науката и технологиите позволи на учените да разберат същността на биологичния живот на клетъчно и генетично ниво. В резултат на това продължителността на живота непрекъснато се увеличава, което показва, че научните интервенции имат потенциал да удължат значително човешкият живот. Как мислите? Може ли машините и изкуственият интелект да ни направят безсмъртни? Каква ще е цената, която евентуално бихме платили? Какво ни очаква след това? Къде минава границата между възможното, дори близко бъдеще и фантазията? Може би най-подходящо за начало на едно такова видео е да ви споделим, че сме много по-близо до това бъдеще, отколкото си мислите. Първите медикаменти за активиране на ензимите против стареене вече са на пазара. Смята се, че през следващите години те ще могат да удължат човешкият живот с поне 50% или повече. Един пример за такива са произвежданите от фармацевтичната компания Elysium. Те се основават на добавката NAD+, молекула, за която е доказано, че забавя стареенето. След като привлякахме вниманието ви, сега ще ви върнем години назад към нашите древни предци. Тогава те също са търсили вечния живот, но не физически, а душевно. Всички знаем за древните погребални ритуали, целящи да подсигурят спокойно съществуване на душата или духа. Един пример за това са ритуалните погребения в пирамидите, намиращи се в Египет. И ако нашите предшественици са приемали с чест смъртта на физическото си тяло, изглежда, че с течение на времето и изместването на ценностите ни към материалното, все повече милиардери не пестят средства, създавайки и спонсорирайки програми, целящи да открият формулата на вечният живот. Или обобщено, младите мечтаят да са богати, а богатите да са млади. Нека разгледаме отношението на едни от най-богатите хора в света към безсмъртието, а след това ще хвърлим поглед и към технологиите, които ще направят човека безсмъртен в най-близко бъдеще. Основателят на Амазон, Джеф Безос, събра екип от топ учени, които да осъществят мечтата му за разработване на технология за безсмъртие. Именно това е новата фикс идея на Безос, в която ще инвестира време и средства. Altos Labs е стартъп компания, която основава Юри Милнер, руско-израелски предприемач, рисков капиталист и физик. През 2020 година той организира в имението си Palo Alto, Калифорния, научна конференция за това как биотехнологиите могат да поддържат хората млади. Идеята веднага грабва вниманието на Безос и той решава да стане един от основните инвеститори на Altos Labs, стартъп компания, създадена с идеята да намери пътя към безсмъртието. За кратко време Altos събира над 270 милиона долара, които да се използват за разработване на технология, която препрограмира клетките в организма и връща биологичния часовник, първо при животните, а после и при хората. За сега не се знае много за проекта, освен че в екипа на компанията е привлечен доктор Шиния Яманака, Нобелов лауреат и пионер в изследването на препрограмирането на клетки. Той открива, че само чрез добавянето на 4 специфични протеина, те могат да бъдат инструктирани да се върнат в предишно свое състояние. В екипа на Хуан Карлос из Писуа Белмонте, испански учен, работещ в Калифорния, който прави изследвания за отглеждането на човешки органи в ембриони на примати и казва, че човешкият живот може да бъде удължен с поне 50 години. Известен е също с това, че с помощта на факторите Яманака вече е постигнал при мишки първите успешни опити за обръщане на процеса на клетъчно стареене. В екипа са още няколко учени и лекари, известни с постиженията си в тази област. За сега на Altos Labs не се гледа като на инвестиция, целяща печалба. Основната цел
е осъществяване на план за ускоряване на изследванията против стареене, съобщава Daily Mail. Една от първите цели на компанията е да създаде начин за препрограмиране на клетките, който не води до смърт при животните, използвани за тестове. При предишни опити се стига до образуването на ембрионални тумори. Все още е твърде рано да се говори за опити върху хора, защото технологията не просто прави клетките по-млади, но и променя тяхното предназначение, превръщайки ги в стволови. Затова със сигурност ще минат години, а може би и десетилетия, докато стане приложима и върху нас. А Безос може да се моли да има повече време живот, за да успее да я изпробва и върху себе си. Autos Labs далеч не е първото подобно начинание. Още от 2013 година създателят на Google, Лари Пейдж, анонсира създаването на неговия участник в същото състезание – Calico Labs. Дъщерната компания на Google започна много преди Autos Labs амбициозния проект да открие начин да забави стареенето при хората. Компанията събира голям екип от експерти, които проучват генетиката на различни животни и ще изпробват различни начини за забавянето на стареенето, съобщава онлайн изданието The Verge. Според Бил Марис, президент на Google Ventures, при правилен начин на живот човек може спокойно да живее до 120 години, а с използването на специални технологии до 500 години. Calico Labs има бюджет в размер на 1,5 милиарда щатски долара, които са осигурени от Google и фармацевтичният гигант AbbVie, които са партньори в компанията. Проучването е започнало с анализ на генетиката на слепи кучета, мишки, черви и други животни. Учените ще изучат внимателно как тези животни стареят и какви са процесите в организмите им. Calico и Jackson Laboratory ще се опитат да намерят молекулярен подпис, който може да се открие в кръвта и други компоненти в 1000 мишки. Само храненето на лабораторните мишки ще коства 3 милиона долара. Отделно са необходими средства за осигуряване на останалите условия на живот. Междувременно, учените още тогава са започнали работа в опити да секвенират генома на сляпото куче. То живее около 30 години, което е доста по-дълго от останалите малки бозайници и освен това има известна устойчивост срещу ракови заболявания. Учените смятат да използват метод за редактиране на гени, чрез който те ще могат да пробват различни промени в гените, дали ще доведат до ускоряване или забавяне на стареенето. Всичко това ще отнеме доста време. Компанията не очаква да има големи новини в рамките на първите 10 години от изследванията. Едва тогава ще има представа дали проучванията й са довели до някакъв резултат. Към днешна дата все още няма публикувани новини от Calico Labs. Връщайки се на Джеф Безос и скорошното му включване в надпреварата за вечен живот, то провокира коментар от друг негов колега по блога. Главният изпълнителен директор на SpaceX и Tesla, Илон Мъск, има категорична позиция, когато става въпрос за съдбата на човешката цивилизация. В скорошно интервю Мъск предупреди, че ако хората живеят по-дълго или завинаги, с помощта на бъдещи технологии, това може да е наистина лоша идея. Мъск заявява: «За нас е важно да умрем, защото в повечето случаи хората не променят мисленето си, а просто умират. Ако живеем вечно, можем да се превърнем в много фиксирано общество, в което новите идеи не могат да успеят». Той добавя, че няма знания или информация за някаква тайна технология против стареене. Мъск е човек на идеите, който се е възползвал изключително много от стимулирането на иновациите и промяната. В неговата реалност това да мислиш извън кутията е движещата сила напред. До известна степен в това се крие корена на постоянните му опити да се противопостави на американските регулатори, които все повече следят дейността му. Той също така бе човекът, който призова за възрастово ограничение на лидерите на правителството на САЩ. Мъск, който е баща на 6 деца, казва, че бързият спад на плодовитостта в глобален мащаб е един от най-големите рискове за цивилизацията. С други думи, позволяването на хората да живеят по-дълго би довело до бързо застаряване на населението, което води до по-нататъчен спад в плодовитостта, тъй като по-малко хора ще могат да имат деца. Това не е първият път, когато Мъск предупреждава, че намаляването на населението в крайна сметка ще бъде причината за нашето изчезване. Въпреки всички несъгласия и несериозни коментари в миналото, предупрежденията на Мъск не са напълно погрешни.
коефициентът на раждаемост по последни данни намалява в световен мащаб. Като се има предвид, че демографията в повечето страни по света има тенденция на застаряване, човечеството наистина може да е на ръба на упадък, който според експерти може да започне преди 2100-ната година. Сега ще отправим поглед към едни от най-спряганите технологии, които ще направят човека безсмъртен в близко бъдеще. Генната терапия. Учените вече са открили гени, които позволяват да се намали и увеличи продължителността на живота. Много скоро всички подобни гени ще бъдат идентифицирани. Тестовете, свързани с подмладяване и увеличаване на продължителността на живота, също са успешни. Например, подобен ефект е постигнат при мишки. Освен това, Елизабет Периш, главен изпълнителен директор на BioViva, отбелязва, че е успяла по подобен начин да подмлади клетки с 20 години. Регенеративна медицина. През 20 век учените се опитаха да създадат нови органи, за да заменят вече износените. Всички тези проекти обаче се оказаха неуспешни. В резултат на това се откри, че триизмерният биопринт може да помогне за решаването на този проблем. Сега съществуват редица технологии за принтиране на някои органи – черен дроб, бъбрек и сърце. С течение на времето, учените се надяват, че ще се научат по този начин да създават дори и мозък. Наномедицина. Подобна технология дава възможност да се ремонтира един или друг човешки орган. За целта в тялото се въвеждат специални нанороботи. Сега в медицината този метод се използва за доставяне на препарати в мозъка, определяне нивото на кръвната захар при диабетици, реконструкция на кости, лечение на онкологични заболявания, отстраняване на тромби, регенерация на нерви и други. Чисто теоретично ще бъде възможно да се създадат и такива нанороботи, които ще управляват работата на генома и ще увеличат продължителността на човешкият живот. Киборгизация. Това може би не е чак толкова близко, но с изработването на все повече протези, аналози на различни органи, учените се надяват, че може би някой ден ще е възможно да се създаде и напълно изкуствено тяло, в което просто ще бъде трансплантиран човешки мозък. Споделете ни в коментар, бихте ли живели вечно? Редно ли е според вас да променим до такава степен своята природа, че да сложим край на смъртта от старост? Не забравяйте да ни подкрепите, като споделите това видео и се абонирате за канала.